Здравейте хора, аз съм Лидори и добре дошли в една нова игра, поредичка, може би нещо такова, която най-вероятно ще играем главно мултиплеер с други пактери и подобни, които искат да правим колаборацийка, но номер е, че играта скава Бенанет Blood Party и е за мултиплеер главно, но има и синглплеер и затова реших да го изиграя синглплеера, като започна с туториала и да ви покажа какво става дума тая игра. Много хора ме караха преди да играя Бенанет оригиналната игра, но много хора бяха гледали вече, тя ма кефеше принципно. Това смени, общо взето има най-различни състезания в играта. WSD да вървим. За тези, които за първи път виждат играта, сега ще видят за какво става дума. Тази игра е нова, излезе преди няколко дена и е доста забавна. Очаквайте епизодчета с пактер най-вероятно. Значи с Shift-а спринтираме, добре. А с V-то какво прави? V-то какво прави? Нищо не прави V-то. А, V-то прави така. С таком, добре, с Space скачвам. Добре, с Control краучвам, добре. Мога да пъшвам раути. Е готино от тези състезания такива, особено като съберем 4 човека, ще е мега забавно. Добре, и сега тук. Трябва да скача отгоре, окей. Press Enter. Това е чекпоинт. Продължаваме напред. Това тук на обучават набързо, какво трябва да правим. Какво друго мога да се прави в играта. Освен да се тече семена. А, мога да взема резачката с ето. Добре, да режа кашончета, окей, окей. О, кръка ми! Обаче не съм умрял. Може да ми го няма кръка. Да не съм умрял. You can lose many parts of your body. Значи, докато не ми умре цялото тяло, аз мога да продължавам да играя, общо взето. Така, ако не мога да рич на място някъде, както е това, първо да го изхвърлям тази такова, мога да се откъсна главата и да си я хвърля фактически. И да продължа с нея. Главата ми ако умре, играта свършва общо взето и се раждам от чекпоинта. Но това е да. Доста готино. Общо взето надявам се скоро другите пак трябва да се вземат играта и да играем заедно. И не само. Easy Start. Да започнем вече с Easy Start. Сега ще играем няколко сол нива. Да видим за какво става дума играта. Да се подготвя когато ще играем. 12 живота безкрайно време. 12 живота за да мина този челлендж. Готиното е, че има чекпоинти. Штойнки, штойнки, штойнки. Опа, вижте сега тук. Да, това е много готино. Това прилича малко на Happy Wheels. Има също така и комьюнити направени мапове, хората си правят мапове, така че е готино да дърпаме някакви мапове направени от комьюнитито. Той сам да ги играе за... Охо! Мама ти мръсен капан, видяхте ли го е? Гадния капан, как ме излъга, окей. Значи то се вижда капана. Тук ще го прескоча. Тук май също има капан. Добре, чалендж. Чекпоинт е не чалендж, а тук има чекпоинт. Добре, но няма да вземем чекпоинтите за този случай. Това ако, има, ако е състезание с хора, струва чекпоинтите. Но в момента играя самичък, така че... Уоу! Добре, защо не се сурнах? Не мога да разбера. Аз съм още жив. Готина игра, честно се казвам. Жив съм, жив съм! Не, не съм жив. Не съм жив. Не съм жив. Имам 10 живота само още. Само 10 живота имам. Много добър, много добър, така. Така, тези чукови тук ма дразнат малко. Не! Хищно го видях този чук, направо се разплесках като, като домат. Като домат се разплесках. Гоу! Yes, минахме първото сол лесно ниво. Продължаваме следващото, което е Curved Mayhem. Да видим с него как ще се справим. Да! Партия да играете, вижте, от 4 човека може да играете, е много забавно спрямо. 20 живота имам тук. Тъгъдък. О, имаш капан, който искаш да ма... Да ма цъкне, ама няма стане номера. А да не съм вчерашен. Не съм вчерашен, бе. Окей, чекпоинт. Окей, чекпоинт. Тук директно го минавам. Чукове, няма мукове. Направо се съвпадат, де... супер. О, това, това е капан. Това е капан. Тук ще е трудно. Куснаха ми главата, край. С глава ще го мина сама, бе, кой е? Аз си имам главата и че... С главичка е така. Само да няма някой невъзможен скот за глава, че тогава ще е проблем. Но да, тя главата е мощна, ще е колко е забавна. А между другото също така, ако тялото ви е паднало някъде до вас и се движите така с главата си, ако отидете с главата до тялото и може да ви се съедини тялото. Така че е супер. И да, ако някакъв момент се състезах с някой,
И той имаше тяло, ще да е много по-бързо с мен, отколкото аз само с главата се търкалям като някакъв лудак. О, тук виждам капана. Не съм вчерашен. Може би сега, ако отида на следващия чекпоинт, се съживява, съм по-бърз. Keep rolling! Минах achievement, keep rolling. Що ви не го виждате, но аз го виждам. Окей. Е, сега казема този чекпоинт, че се респауна, защото да е по-забавно. Вземи живот, разбира се, но... Е, тези са много гадни. Добре, мога удари тук има капан. Вей. Това беше на косъм. Йес! Минахме още на ниво. Браво на дедунката. Трябва да са за добре просто. Бокс фън. Това е бокс фън. Да видим бокс фън. Между другото има кооперативни нива, в които четиримата човека трябва да работят заедно, за да минат. За да минат дадено ниво. Това играта е готина. Сигурно много от вас са играли оригиналния BNNet. Аз лично не съм. Това е единственият BNNet, който съм играл, но... Това не значи, че не трябва да се забавлява. Между другото, ако тази игра ми хареса много, може и да сваля BNNet едно. Даже ще оставя един коментар. Или не, вие му оставите коментари дали бихте искали да гледате BNNet. Синглплеера. Оригиналната игра. И ако е така, аз може евентуално да запиша... Оооо! Жив съм, жив съм! Ох! Мога евентуално да запиша... Не, мога евентуално да запиша поред съм BNNet оригиналния, но... Исках да играя тая игра, защото е нова. И не сте я виждали сигурно. Хоп. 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 Оооо! Как ма тумна. Малко е брутална играта. Мяза малко на Happy Wheels в отношение на брутализма. Но тук да може да се откъсвате главата и да пътувате с нея. Да, тая сигурно се е по-готина игра от Happy Wheels, честно да си кажа. О, yes, baby. Yes. А това какво е? Те неща какви са? Някакви... А, мога да го... А, мога да се бия! Ако играем по такова, тук има други хора, мога да ги тумкам с тая лъжица. Не! Фак! Не го видях! Разплёках ми се. Имам още 19 живота. Той път капайнти няма да ма... Няма да ма спрат капайнти. Аз да не съм вчерашен. Да, това е общо взето като тренировачен епизод, лично за мен. Чок. О, голям самурайски нож има тук. Не бе! Не бе, дедун. Защо така е? Трай хардър. Не, фак! Аз мога директно да натисна ентера като... Като трябва да са... Ооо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 
Окей. Okay. Тайма чекпоинт. Да тестваме нещо. О, много добър! Много добър! Видяхте ли за какво са ползва главата? Сега няма значение, аз взех чекпоинта. Не мога да продължава тук нататък. А, имам и спринт. Дясно, жите ли има една скаличка за спринт? С тези мозъци. И музиката е някаква. Уууу, много добър, много добър. Дъг-дъг-дънг, дъг-дънг. Фак. Дъг-дъг-дънг, дъг-дънг. Штъг-дънг, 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 така. Тичай! Вей, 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 вей. Добре, добре, добре. И сега може би ще изиграем последно ниво за днес. Играем Dominic Loses Everything. Защото същите мапове се играете за мултиплеер и не искам да ги изиграем всичките за синглплеер, така че... Но да, аз пак мога да играем същите мапове на мултиплеер също другите и да видим. Нали? Уоу! Аааа! Право ме струшиха главата. Да, това е последното ниво. Не искам да играя повече нива самичък, искам да играя мултиплеер повече нива. А, натиснах! А, като се натиснах там, не съм врал предния път и ми даде спид. Това не го знаех. Не, fuck you, game! Бях на края. Бях на края и не успях да го мина. Добре. Газ, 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 газ. Няма да ме оцелиш, няма да ме оцелиш. О, накосам, накосам. Готино е, че като играете в парти, има такива лъжици, може се бейт също е много приятно. А тук се играя сам самичък. Просто да се подобрявам рекорди, може би нещо такова. То като няма никой... Риб крака. Добре, мен крака не ми трябват. Мен крака... На кой му трябват крака, бе, хора? Вис! Краката са за слабите, бе. Краката си... Нали имам един штанг, штанг, штанг. Даже пак скачаме. Добре. Искам да се резерекна от тук.
И даваме газ. Тук има някакви лудници. Окей, окей. Blood Party. Готина игра, честно скажа. Резачка. Тексас кукване! А, виж как бе напред. А, тук? Какво там? А, тук сме нагоре. Тук представете всички са бим с резачки, нали? Кой се качи най-нагоре, ще е голям мазал, ще е голям мазал. Ще гледаме възможно най-бързо да намеря, да накарам други хора от пакта да си вземат играта и да играем. Жив съм. Е, виж сега, ако долу тук мисля, че мога да се съединя. А, не, май само с главата си мога да се съединя. Да, само с главата си мога да се съединя, точно така беше. Не, не мога убивай, не, ей, това е гол. Окей, това ще... Ще го спечеля подобаващо. Аз бях Диори, хора. Ако ви е харесал този епизод на BNL, напишете в коментарите дали бихте искали случайно да играя с синглплеер игра или да играя с други пактери мултиплеер. Аз бях Диори за втори път, аз бях Диори за трети път. Чао, чао, до нови срещи, не знам. Не знам дали съм Диори или не, но чао.